Един от най-често задаваните въпроси от родителите е кога е най-удачно да започне ортодонтското лечение. Няма универсален отговор на този въпрос. Децата ходят при личните доктори, те наблюдават смяната на зъбите. Много от децата нямат нужда от ортодонтско лечение. И все пак, за да са сигурни родителите, могат на 7-8 годишна възраст да заведат детето на ортодонт. Ако няма сериозен проблем, детето може просто само да се наблюдава. Ортодонтско лечение може да бъде проведено и след 18 години, и на 20, и на 25, и на 30, и на 40, и над 40 години, като там вече проблемите и решението, които се взимат, касаят и други области в стоматологията. Другия много често задаван въпрос и от родителите, и от големите пациенти е дали брекетите увреждат емайла. Брекетите директно не увреждат емайла, но има няколко фактора, които като се съберат, могат да предизвикват повърхностна деминерализация. Дълго носене на брекети, лоша хигиена и поначало нерезистентен емайл. Пациенти, които са с множествен кариес и по принцип по-податлив към деминерализация емайл. След свалянето на брекетите в този случай могат да се появят бели петна върху зъбите. Това, разбира се, е рядко, може да бъде избегнато и предварително трябва да бъде обяснявано на пациентите. Трети много често задаван въпрос от пациентите е: след като ми свалят брекетите, ще ми се изкривят ли зъбите? Също няма еднозначен отговор. Ако брекетите се свалят и не се прави нищо по поддръжката на зъбите, нормално е те да се изкривят. Не се връща началното положение, но зъбите криват. Затова са и нощните апарати. Те се обясняват в консултацията много подробно. Ние обясняваме на пациентите, че лечението се състои от активна и пасивна част. Активната част е лечението с брекетите, тя приключва с свалянето на брекетите и още същия ден даваме нощните или шинирането, различните видове апарати, които служат за поддръжка на подредените зъби. Наличието на подвижни шини дава на пациента възможност сам да контролира зъбите си. Ние препоръчваме на пациентите през 2-3 месеца първата година на контролни прегледи и който го спазва, действително няма никакъв проблем.